Скъпи, казваш, виждал си ме в Reddit или в Telegram. Пишеше ли моето име, как ли само аз не знам. Коя е тази мама си, да малко си прилича мен. Искате ли да я питам, яко ли е дай мен? Всички знаят всичко за мен, дали номера познаеш името ми и да си траеш, как не се научи ти, а дори не знаеш името ми. Името ми, името ми, името ми, името ми. Скъпи, казваш, вижда си мен долу в Бразилия. Пита ли за моето име или за фамилия? Търсил си ме на сафари или на инкогнито. Боже мили, не разбрали колко е отчаяно. Всички знаят всичко за мен, дали номера познаеш името ми и да си траеш, как не се научи ти, а дори не знаеш името ми. Всички знаят всичко за мен, дали номера познаеш името ми и да си траеш, как не се